са водещите новини от изминалите часове. Нека видим накратко в следващите минути. Само 4 случая на заразени медици са регистрирани през изминалото денонощие в България, сочат данните на един информационен портал. Това е сериозен спад на заразени медицински служители за един ден. Общо новите случаи на коронавирус са 266 при направени 4479 теста. Положителните проби са 5,9 от изследваните. През последното денонощие са вакцинирани 18 души и така общият им брой става 26119, а 4610 имат поставени две дози вакцина. В болница в момента се лекуват 2857 пациенти, 281 от тях са в интензивни отделения, 12 души са починали за последните 24 часа. От началото на тази година летище Пловдив не изпълнява пътнически полети от и до Лондон. Спадът на авиоиндустрията в световен мащаб е голям – 67%. И въпреки това, в условията на пандемия през изминалата 2020 година, летище Пловдив е обслужило 10 пъти повече карго полети в сравнение с минали години. Как функционира пловдивското летище в тези ограничителни мерки, ще разберем в следващите минути от Мариева Хубинова, която включваме на живо. Здравей, Мариева, добро утро. Само карго полетите ли държат живо пловдивското летище? Добро утро, Жоро. И тази година започна трудно за летище Пловдив, както и за всички, които са ангажирани с въздухоплаване. От началото на 2021 година тук са обслужени единици пътнически полети, като последният такъв беше на 18 януари, когато 4 български футболни отбора избраха да заминат с чартър от тук в посока Турция. До края на месец март са канцелирани и всички полети от и до Великобритания. В тази тежка ситуация карго полетите остават единствения вариант за измъкване от нея. Те обаче никога не са били в портфолиото на Пловдивския аеропорт. Вижте още в репортажа. Ръстът на карго полетите през въздушната гара на Пловдив е значителен. За последното 3 месечие на миналата година са обслужвани средно по 4 полета на ден. Подобно натоварване на летището не е имало през последните 10-15 години, казва изпълнителният директор Спас Шуманов. Наложени са да обслужваме доста голям самолет. Тогава се наложи да наемем и външна компания. Успяхме да се справим с натоварването на самолет в рамките на 40 минути. Заради силно редуцирания пътникопоток, ръководството се насочва към търсене на големи производители от индустрията край Пловдив, които искат да транспортират пратките си по въздух. Може полет да се заяви в рамките на няколко часа и ние да сме готови да го обслужим този полет. Малките летища обаче имат ограничения по отношение на по-големите товари, казва Кирил Шаралиев, собственик на малка логистична компания. Те са едни от най-потърпевшите от пандемията. Ако през 2019 година имахме към 15-18 въздушни карга на месец, то за цялата 2020 имаме на прима виста между 7 и 8 карга. Това е в пъти по-малко. Очакванията в бранша са ситуацията да започне да се нормализира към края на годината. В момента летище Пловдив се отдава на концесия. Срокът за подаването на документите вече беше удължаван с няколко месеца нееднократно. Последният такъв е до 28 февруари тази година. Благодаря ти за това пряко включване, Мариева Хубинова, за това как функционира пловдивското летище в условията на пандемия. Собственик на заведение в град Костандово е задържан за това, че е допуснал събиране на 36 души, сред които 15 непълнолетни, съобщават от пазарджишката полиция. Срещу 39-годишния собственик е образувано досъдебно производство. На всички пълнолетни присъствали на тържеството са съставени актове за нарушаване на заповедта на министъра на здравеопазването. Нарушители на здравните правила има и в Чехия. Десетки ресторанти и барове в страната отвориха, въпреки въведените строги мерки. Не закъсня и отговора на властите. Срещу нарушителите са образувани дела за неспазване на забраните. Собствениците на заведения са заплашени от солидни глоби. Заведенията в Чехия са затворени от средата на октомври след рязко влошаване на епидемичната обстановка. Властите разрешиха само за кратко ресторантите и кафенетата да отворят преди Коледа. При строги мерки срещу COVID-19 португалците избират днес президент. Страната е в извънредно положение от ноември, а преди седмица беше въведена карантина. Хората имат право да излязат навън само за да гласуват, да отидат на работа или да пазаруват. 13 000 души, сред които карантинираните, гласуваха от домовете си. За първи път в Португалия можеше да се гласува предварително.
200 000 избиратели вече дадоха своя глас. Очакванията са за рекордно ниска избирателна активност. Според социологическите проучвания се очаква досегашния президент Марсело Рибело ди Соза от дясноцентристката социал-демократическа партия да бъде преизбран. Международната общност осъди и задържането на привърженици на руски опозиционен лидер Алексей Навални. При вчерашните протести в различни руски градове са арестувани над 2500 души. В понеделник външните министри от Европейския съюз ще обсъдят нови санкции срещу Москва заради ареста на Навални и негови привърженици. Реакция има и от Съединените щати. Държавният департамент осъди насилието. Британският външен министър призова руското правителство да спазва задълженията за зачитане правата на човека, поети към международните организации. Канада също изрази загриженост за случващото се в Русия и призова руските власти да освободят незабавно арестуваните. Още информация ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ.